Сега, подложен е на изпитание моят личен, обществен и политически авторитет, както и на моите колеги от изявленията на господин Велим Михайлов, във връзка с това, че в парламентарната група на партия Величие има пробити, цитирам, депутати, които по някакъв начин са под влияние на някаква информация или зависими от някакви външни въздействия, независимо какви са те. Позволявам си във връзка с това да призова господин Михайлов да си извини за казаното. Другото, с което е, понеже те по някакъв начин са засегнали полковника, днеска виждам, че има едно решение, при което нашата група е била обединена да гласува за председател на някаква комисия на ГЕРБ и ДПС, макар и била тя за една седмица. Но ние не може да гласуваме с хора, които правят изнудване, нали? С престъпници не може да се гласува. Това нещо първо трябва да бъде отидено и да бъде осветлено по някакъв начин. За съжаление, съда и прокуратурата в България няма да го направят, което по някакъв начин ме навежда на мисълта, че има възможност полковника с компроматите, които пък примерно или нещо, с което са го заплашили него, така да е подействало, че човека да не е издържал. И днеска ще говоря с нашите депутати, защото има, не знам какво е политиката, но има някои принципни неща. И те с престъпници не може да се гласуват. Може би той ще намери сили да го направи, аз вярвам в него. Още повече, че направих лична среща с него и с депутатите и го попитах пред всички дали има някакви данни, които може да предостави на мен, на медиите или на прокуратурата за подобни въздействия. Той открито каза, че няма. Това ми дава основание да поискам извинения, за да може да продължим на здраво и никога повече да няма подобни съмнения, защото така репутационната щета на партия Величие стана прекалено голяма и не може да се продължи на здраво. Това искам да кажа и се надявам да бъда чут.